Здравейте и добре дошли в подкаста на проекта Tales to Share. Tales to Share е проект по програма Erasmus Plus в сектор образование за възрастни, който насърчава ученето през целия живот сред възрастните жени, като това, което прави е да разработва методологии за надграждане уменията на обучителите, за създаване на приобщаващи, достъпни и най-вече активни общности. Целевите групи на проекта са възрастни жени с мигрантски происход и местни възрастни жени, които търсят активно участие в общността. Също проекта има като целева група и обучители на възрастни, социални работници, доброволци и хора, които работят възрастни жени и с мигрантски общности. Към момента на завършване на проекта, неговите основни резултати са следните. На първо място, интегративен инструмент, който е под формата на картографски инструмент, включва в себе си добри практики и програми в Полша, Кипър и България за ангажиране на възрастни жени в общността, особено когато те са от мигрантски происход. Инструментът е изключително интерактивен и позволява на възрастните жени да видят различни програми, да видят тяхната локация, както и да добавят такива. Втория основен резултат от нашия проект е рамката на компетенциите, която очертава основни критерии и индикатори за гражданските, дигиталните и творческите компетентности, придобити от възрастните жени мигрантки по време на обучението в програмата и съответно оценяване преди и след нея. На трето място, чрез проекта ние успяхме да създадем наръчник за обучители на възрастни, който предоставя насоки за работа с възрастни хора, особено с жени, използвайки така нареченото дигитално разказване на истории, Digital Storytelling, като основен инструмент, чрез който те да се свържат, да се почувстват овластени и така да придобият по-активно участие в своята общност. На четвърто място създадохме цялостен курс за професионално развитие на обучители на възрастни, който включва обучителни материали под форма на презентации, множество вебинари, учебна програма, която могат да използват директно с техните студенти в широк смисъл и методология за оценка. И нашия пети резултат е насочен към възрастните жени. Той представлява наръчник с насоки, особено така с целева таргет група жени с мигрантски происход и езикови затруднения, за да могат успешно да прилагат програмата Share и да разказват своите истории в дигиталния свят. И последния резултат от нашия проект, основен резултат, е нашата онлайн платформа, която цели да осигури равни възможности за международно сътрудничество между различни обучители, както и да включи възрастни жени в общности и да ги информира за различни събития и инициативи. Ако това ви е интересно, повече информация можете да намерите на нашия уебсайт www.telstoshare.com, както и да следвате социалните канали на нашия проект за новини и друга актуална информация. Благодаря ви!